В момента сме с Елиана Цанова, кореспондент на БНТ, която ще ни разкаже повече за инициативата, която са предприели от Националната телевизия. Здравей отново! Здравейте! Българска национална телевизия стартира национална кампания по кръводаряване, която се провежда 7 седмици в 7 различни градове на територията на цялата страна. Кампанията стартира на 7 март, като до момента е преминала в градовете Варна, Благоевград, Русе, Велико Търново, Бургас, Варна. И сега краят на националната ни кампания ще бъде с акция по кръводаряване в сградата на Българска национална телевизия, така че апелирам всички желаещи да дойдат в София, сградата на БНТ от 8:30 до 14:30 часа и нека да дарят кръв. Благодаря за поканата. Сега, ако може да ни кажете как виждате обществото да реагира на създалата се кампания за даряване на кръв. Конкретно мога да говоря за Бургас, тъй като така аз бях поела инициативата по организацията на територията на нашия град. Акцията по кръводаряване премина изключително успешно. Десетки така доброволци се включиха в нея. Стотици са естествено от цялата страна, така че може да говорим за един изключителен успех от наша страна. Ние направихме изнесен кръвен център, който беше в сградата на община Бургас и в часовете от 9 до 13 часа наистина бяха доста желаещите, които се включиха. Изключително много благодаря на УМБАЛ Бургас и на отделението по трансфузионна хематология и на БЧК Бургас, които така се включиха и ни помагаха в тази кампания, защото в часовете от 9 до 1 часа доброволци от Български младежки Червен кръст раздаваха листовки и така приканваха, призоваваха хората да се качат горе на втория етаж в заседателната зала, да дарят кръв, защото, както е нашето мото, даряваш кръв, даряваш живот. Наистина проблема с недостига на кръв е много сериозен и затова ние като така обществена телевизия, национална, искаме да дадем своя принос и да апелираме повече хора да го направят, защото всяка капка кръв наистина може да, така да бъде решаваща за живота на много хора. Как протече организацията? Срещнахте ли разбирателство от УМБАЛ Бургас? Бързо ли успяха да се организират всичките пунктове, които споменахте вече? Абсолютно, да. Тук държа да отбележа, че изнесения пункт беше само един в сградата на община Бургас, но наистина от УМБАЛ Бургас изключително много ни съдействаха за тази кампания, както и от отделението по трансфузионна хематология. Те бяха така донесли цялата си апаратура налична, спазваха всички мерки за безопасност, така че гражданите да бъдат абсолютно спокойни и да нямат никакви притеснения. И всъщност накрая за финал можем да кажем отново, да повторим, че даряваш кръв, даряваш живот, така че нека в края на тази наша национална кампания в петък, утре от 8:30 до 14 часа още веднъж призовавам хората да отидат в сградата на БНТ и да дарят кръв, за да спасят човешки живот, защото ние също можем да бъдем на мястото на някой или наш близък да се нуждае от кръв и да няма кой да ни помогне, което така би могло да има да доведе до фатален край. И накрая, тъй като е това една успешна кампания, създадена от БНТ, ви пожелаваме и се надяваме тя да бъде, да продължи и да бъде и по-нататък, не само веднъж. Да, много да е така. Благодаря много.